Здравейте! Здравейте! Да. Добре, днес е последната томбола за този сезон. Да, за този сезон, така да го наречем. И така, ето ви наградите. Ето слагаме награди. Да, значи това е една много готина моторизачка, която знаете, предполагаме така. И на гърба си има пиличка, ето тук. Тук има пила, за ногти също. И тези стикери, да, сега ми ги дадат. Значи това са моите награди, т.е. наградите от моята страна. И стикери на лъвове, всякакви лъвове. И такива светещи в тъмното гривни, които имат форми, примерно на микрофон, маймуна и такива неща. Които са само на животни, да. Да, които са 12 на брой. Нали бяха 15? Значи, объркал съм се. Къде го пише? Да, 12. Объркал съм се. Така, добре. Сега първият, кой ще спечели тези стикери. Това е най-голямата награда, тъй като може да се ползва най-дълго. Добре, да видим кой ще спечели стикерите на самолети. Добре, нека да сменим, но това е задачката, печели Ина. Браво, страхотна и вижте колко е готина. Да видим кой печели лъвовете. лъвовете. Да, ти както решиш? Боян? Нека Боян вземе тези стикери. Добре. Да, защото са по-мъжки. Да. И така, да видим кой ще спечели тези стикери. Вторите стикери на лъвчета. Йоана! Йоана печели, тя нали по принцип обича кучета, но сега ще има котки. Добре, последното. Еми печели светещите гривни. Браво, Еми! И така, сега ще ви припомним какво... Къде пише? Да, но ти го ще намеря тук. Ето, открие. Добре, така. Сега ще ви покажем. Сега ще ви кажем точно кой какво спечели. Така, да, от първата томбола, за втората не можем, тъй като няма как, защото личина не е внес. Така. Боян спечели червен книгоразделител от Хеликон. Калоян спечели синьо-жълта гривна. Марта спечели карти за игра, Антон спечели синя гумена гривна, Биляна спечели изкуствена роза, Съни спечели разделител син, пак на Хеликон, Колко спечели червен книгоразделител на Фют, Теди спечели гривна от ластичета и на спечели ключодържател, Ники Александров спечели слушалки от ластици. Да, също така ключодържателите на Ина са от 3 броя, Валери спечели един ключодържател, който е 1 брой. Еми спечели марки, такива за писма, които са много красиви. Вики спечели желе. Йоана спечели 3 плетени неща от вашата тези маршмело, ябодка и шапка. И Никола спечели дизайнерска карта. Добре, това бяха от томбола. Ще има още томболи, но може би до година, може би учебната година, не е ясно дали ще имаме. И днес може би ще пуснем още едно шоу. Да. Но не е много сигурно. Да, наистина. Чао. Чао.